Бог да ни благослови. Като продължение на проповед, казана преди време, искам да прочета един текст, който съм писал преди време, но който, както казахме, би могло да бъде като продължение на тая проповед, която преди време започнахме. Текстът озаглавих повече неизбежност, отколкото необходимост. Човекът е повече поет, отколкото работник, и изкуството е повече неизбежност, отколкото необходимост, твърди Илия Бешков. Спомнете си, че доскоро съвсем не беше така. Човекът беше преди всичко работник, възпяван като такъв, от едно изкуство по необходимост. Така става винаги, когато закрием хоризонта, през който съзерцаваме отвъдността. Бешков обаче е християнин и неговото твърдение е феноменално, парадоксално, но вярно. Вярващият художник се оказва гениален мислител. Защо? Защото вижда в обратна перспектива, както през икона. Правата перспектива се оказва невярна. Вярна е тази на Създателят. Бог няма гледна точка. Той има всички гледни точки. В Свещеното писание Бог е описан като творец на света и човека, но е описан не като конструктор и занаятчия, а именно като поел, като композитор и като художник. Ето защо и прозренията на Бешков са верни. Човекът е сътворен по Божия образ и подобие на Твореца, повече поет, отколкото работник. Изкуството е неизбежност. Човек, за да стане християнин, казва старецът Порфирий, трябва да има поетична душа. Трябва да стане поет. Христос не желае до себе си дебелокожи хора. Некога, когато бях войник, служих в малък сив град, скучен, потискащ, работнически град. Но именно там се случи за мен лично едно чудо и го наричам Божие чудо. Тогава започнаха през града сутрин и вечер да минават двама души, двама художници, отличаващи се от останалите хора, които, както казахме, бяха работници. Те отиваха в своите ателиета сутрин и вечер се връщаха по същия път и потвърждаваха със своя интригуващ занаят всичко това, което ние бяхме отрекли. Впоследствие аз се сприятелих с един от тия хора, станахме добри приятели. Често го посещавах и ходих на гости при него. С него разговаряхме за изкуството, питахме се какво е то, защо е то. И ето какво отговаряше той на подобни въпроси. И тъй, разговаряйки с него, все така стигахме до въпроса за какво и на кого е необходимо е всичко това, т.е. изкуството. Оказваше се, че не е по необходимост. Тогава защо? Моят приятел споделяше. Аз творя, защото в процеса на работа се случва нещо необикновено. Достигам до момент, в който времето спира да тече. И когато приключа, не знам, няколко минути ли са минали или няколко часа. Но точно тогава виждам, че творбата, върху която работя, е станала. Именно заради тия моменти, казваше той, аз се занимавам с изкуство. Нищо утилитарно. На пръв поглед никаква полза. Но именно тази неутилитарност се оказва съществена ценност, истинско чудо. Христос твори чудеса в живота на човека и в света на Твореца. Ето как ние ставаме зрители на творбата като Божие чудо. Нали не само с хляб ще живее човека, но вие, казва Христос, ме търсите именно заради хляба. Каква безчувственост, каква безвкусица и загуба на смисъл. Господ остава неприет и неразбран дори от своите, и своите го не приеха. Затова е и разпнат. Подобно на Христос, често неприет и разпнат, е и човекът, когато е повече поет, отколкото работник. Творчеството се принася от живота на Бога в живота на човека, но се принася и кръстът на Твореца. Разпнато, разбира се, и изкуството, когато то е повече неизбежност, отколкото необходимост, както казва Бешков. И тъй в контекста на тия думи,
Нека прочетем един текст, който е част от творчеството на един наш познат, на един наш приятел, Румен Денев, т.е. сред нас, едно стихотворение, което той е заглавил патриарх Евтимий. Нека да чуем неговото стихотворение, стихотворението на Твореца. Господи на звездите, Ти си отговор без въпрос. Мой Господар е сърцето ми, на което Господар е Христос. Всички робства и трудности идват за наш урок. Нека да бъдем будни, както е буден Бог. На светла свещена местност ще вдигнем Божият град, не от камък, от песни, събрани от целия свят. Господи, аз съм в нозете Ти, аз съм Твой синокос. Умът ми е слуга на сърцето ми Господар е Христос. Подземният огън се сърди, вулканите бълват дим. Въздъхвам предсмъртно, надзъртан в небесният Ерусалим. Пълното в мене безмълвие ражда благи слова. Целият свят изпълнен е с горната синева. Мой Господар е сърцето ми, на сърцето ми Господар е Христос. Господи, скачам в небето Ти, като отговор без въпрос. Бог да ни благослови всички.